Здравейте, пичи! Добре дошли в третия епизод на синглплеера ми. И честна дума, това е последният епизод, който публикувам така в поредни дни. Просто знам, че на вас много ми се гледа, знам, че на мен много ми се играе. И поставяйки тези уравнения на маста, знам, че абсолютно най-хубавото нещо, което мога да направя, е да пусна трети епизод. Трети ден, така че определено мисля, че да няма да има недоволни, пичи. Прегледах коментарите, отново имаш толкова много коментари. Просто не ми се вярва колко много коментари. Третото ограничение, което ще добавим към нашата табличка с неща, които не можем да правим, е трейдването с вилиджери е абсолютно забранено. Това идва като едно доста естествено правило. Чудех се дали да не го въведем още в първия възможен момент, защото идеята на този синглплеер до голяма степен е това просто да намираме нещата, а не да ги чупим заедно с играта, но искам вие да знаете, че аз няма да го правя и започвам много да се тревожа, защото навсякъде има океани. Заобиколени сме от океани, пичи. И това е потенциално голям проблем, защото няма на къде да отидем. Или поне не по начина, по който се надявахме. Това е потенциално голям проблем. Но пък виждаме промяна в климата. Може би ако отидем към тези снежни планини, ще има нещо по-интересно. Не знам, малко съм разочарован, че излизайки от тази голяма пустиня не намерихме нищо, кой знае какво, намерихме едно село. И това е всичко. Пичо, и правилата, които ми предлагате, до голяма степен са много интересни. Опитайте се да мислите малко повече в насоката на кое правило би било активно сложно. Значи представете си, двете правила, които имаме с това постоянно да се движим, това е активно сложно правило, защото във всеки епизод ние ще усещаме неговото наличие. Всеки епизод ние се движим, тичаме напред-назад. Никой не спираме на едно място. А пък това с вилиджерите е пасивно правило, защото ние никой няма да трейдим с вилиджер. И от така гледна точка ние никой няма да изпитаме ефекта. Опитайте се да... Има интересни правила от сорта на всеки път, когато ти падне половин бутче от храната, яш. Или нещо от този сорт, но сами се сещате, че това е неприложимо, тъй като за да се движим постоянно, ние постоянно трябва да консумираме храна и просто би било скучно и за мен и за вас да готвим толкова много храна. Това не би било интересно правило, би било по-скоро нещо, което ще се превърне в досадно. Ние не искаме да превръщаме синглплеера си в нещо досадно, напротив, не искаме да го превърнем в нещо невероятно. Искаме да го превърнем в едно истинско изживяване, което не подозираме колко яко може да бъде. Много е любопитен факта, че когато си набавим нещата от недъра, които ще ни трябват, ще се наложи да се върнем близо до 0-0, защото стронгхолдите винаги са в рамките на, мисля, 1238 или нещо такова. Не си спомням, но определено имат граници, тъй че можем да направим принципно един много широк кръг от около 5000 блока. Сега погледнах и видях, че сме на 5000 грубо. Съвсем инцидентно, аз не си дах сметка, че сме вървяли толкова много на изток, но е факт, че сме вървяли толкова много на изток. Така че ще направим най-вероятно едно голямо кръгче, което ще ни върне към 0-0. И аз сега ще използвам момента на спокойствие, за да събера малко храна. Мамо стара, това е толкова яко. Погледнете този тесен Plains Biome между двете реки. Майко, тук как бих строил. И отново Flower Forest, че. Ха, това е много яко. Много е хубавко това местенце. Наистина, тук бих прекарал доста време със сигурност. Всеки път, като имаме такова отваряне, се оглеждам за някой друг спаунър. Всеки път, когато подминавам някой равин, гледам долу в равина дали има спаунър. Видяхме как се спаунаха 5 зомбита тук. Увъх. Има един ендермен, но аз нямам оръжие, с което... Ох, ай, скелетите са много страшни. Скелетите са много лоши в момента. Аз започвам прогресивно да оставам без храна, което осложнява... Вау, онзи Birch Forest изглежда като страшни планини. Май пак се намалих рендър дистанса, защото правих някакви работи. Да, чакайте да го сложим на 3 извадченка. Изглеждаха толкова призрачно
върховете на Бърч Фореста там. Защото Бърч Форестите винаги са хълмове. Пореден Плейнс без село. Наистина много, много искам да си намеря сълце. Ще използвам момента да изкопам малко въглища, тъй като ще трябва да изготвя храна. Имаме някакъв лаг в момента, което принципно е нетипично за синглплеер. Да лагва... Не! Ао, каква глупост направих току-що. Леле, колко съм тъп. Окей, една кирка по-малко сме. Една кирка с пълно дюрабилити. По-малко сме. Я да видя тук има ли някаква форма. Не, няма някаква форма на спаунър или на нещо, което би ни било полезно. Но пък ще измъкна въглищата. Това е много странно как лагва. Това е заради големия рендер дистанс и заради новия начин, по който Minecraft рендерва нещата. Не ми харесват нощите. Нощите са доста тегави. Отнемат много време, за да минат и са много мудни. Харесвам и да играя динамично, а знам, че в този формат на играта трябва постоянно да чакам нощите. Което не е наложително лошо нещо, но не е в моят вкус. Аз ще изпека колкото се може повече храна, даже тук мога да изпека още малко пиле. Но и въглищата ни не са неограничени. Не, предполагам, че чаркол е неограничен. Можем да правим колкото искаме чаркол. Така че, може би даже правя грешка в момента, че купая тези въглища с кирката си. Макар, че на мен кирката много не ми трябва за кой знае какво. А и картофите са много добра храна. Има много предложения, примерно да не ям месо. Но предвид колко добра храна са картофите, аз май без да го добавям като правило, което трябва да спазваме, ще спре да ям месо. Амено. Ето нещо, което не се беше случвало отдавна. Ето там. Те скелети са отвратително силни. В смисъл, вижте колко много демидж правят. Аз имам немалко броня. И те ме разцепват. Аз наистина почти няма какво да направя. Това 50% damage reduction. И скелетите ме разглабят. Така някъде в далечината видях село. Аха, ето го там. Искам да се махна от скелета. А това, че сега скелетите могат да опъват... Ал, колко лагва... Първо скелетите тичат много по-бързо от преди. Второ, скелетите могат да стрелят докато тичат, което автоматично ги прави толкова по-силни. И наистина това е много проблемно. Намерихме село за пръв път от много време. Тук е пълно из коне. Мама му стара. Скелетите са навсякъде. Minecraft 1.9 определено ще бъде много по-труден в PvE аспекта си. От която и да е друга предишна версия. Основната трудност в Player vs. Environment в... Чакайте, това ли е цялото село? Не ми казвайте, че това е цялото село. Ще бъда супер тъжен, ако няма село тук. Ей, това е голямо разочарование. Ага. Това е голямо разочарование. Ох, толкова се надявах. Толкова се надявах тук да има село и да намерим нещо. За съжаление, извадихме лош късмет. Продължаваме да тичаме в мрака. Защото някакво по-добро да направим. О, ето това обаче изглежда много по-обещаващо. Почти съм сигурен, че ето това най-посредата. Дайте проверим. Е Blacksmith. О, да, това определено е Blacksmith. При това, мисля, че за пръв път от много време намираме сълце в най-ранна зора. Този път се надявам да имаме по-голям късмет от миналия, когато намерихме само неща, които ни се дублират. Хубаво е, нали, че имаме малко повече сигурност с броните си, но... Майко мила, колко много искам меч. Просто това да намерим меч ще осмисли играта ми по начин, по който нищо друго не може да осмисли играта ми. Да се надяваме, виждаме библиотека. Това с двете прозорчета е библиотека.
А отзад има ковачница. Замислих се, че трябва да събера колкото се може повече фурни, защото всеки път, когато щупя фурна, губя част от дюрабилитито на бронята си. Има толкова много неща, за които не сме мислили. Толкова много неща, за които никога не ни е хрумвало, че ни биха представлявали проблем при дадени обстоятелства. Ако има кофа, също няма да се разсърдя. Но нека има нещо полезно. Има обсидиан. Още ни най-ран честплейт. Но има обсидиан, това е огромно. Ако успеем да съберем достатъчно обсидиан, ще можем да направим много неща, които иначе не бихме могли. И другото нещо, което искаме, Diamond Horse Armor. Подминах няколко пъти коне. И определено Diamond Horse Armor е нещо, което много искам. Ами трябва и съндъка, защото изпуснах твърде много от тези съндъци. Не мога да си позволя лукса да пропускам толкова ценни неща. Имаме Diamond Horse Armor. Нямаме седло. И наистина мисля, че трябва да вляза да кейвам. Защото ако не се уредим с... Ако не се уредим с кофа, много от нещата, които трябва да направим в тази игра, са просто немислими. Така че кофата е едно от най-важните неща, които трябва да намерим. Затова ще се опитам да потърся нещо полезно и след това ще се впуснем в търсенето на дънжен. Защото се нуждаем от дънжен. Опа. Ето това търсихме. Както ви казах, пиквам, като имам възможност. И се опитвам да открия разни работи. Това сега ще прибием зомбито. Поне с ръка може да го спам кликваме без проблем. Трябва да го ударим само към 15 пъти. Добре, има едно от нещата, които искам. Има седло. Но за съжаление няма... Нямам нужда от втори кон. Няма кофа. Чух зомбите и си казах, тук ако наблизо има пещера, трябва да има спаунър. Искам само да пикна още веднъж. Неп. Изглежда сякаш пещерата продължава, обаче нищо повече, за съжаление. Това ще се пръждосвам колкото се може по-бързо. Ще счупа спаунера. Защото нямам никаква потребност от него. Е опасно да изляза, докато тук има торчове. Ще си взема и честа и ще отидем да си опитомим конче. Точно над нас има кончета, между другото. Така че ще си вземем някое конче. Така, ето това е единият кон. Дайте да видим с какво разполага. Скача съвсем малко. Така че... А я да видя бърз ли. Този кон е отвратително бавен. Предполагам, че другия ще бъде по-добър. Надявам се другия да бъде по-добър. Има коне навсякъде, принципно. Така че, крайна сметка, се мисля, че ще успеем да си намерим конче. Ама то... Това не иска да ме обича. Обичай ме, кон. Обичай ме. Обичай ме. Така, я да видим. Твоите характеристики какви са. О май гот! Ти поне скачаш повече, но си... Ти си по-бавен от мен. Как може да си толкова бавен? Директно взимам другия кон. В смисъл, не че нещо, ама... Той поне малко по-бърз. Поне малко по-бърз. Малко по-бърз. Не много, нали? Но не мисля, че... Майко, те коне са изключително бавни. Ами добре, имаме си... Нов приятел, който е изключително бавен, но пък... О май гот, колко е бавен. Това не е честно. Това наистина не е честно. Но пък ще ни намали разходите на храната. Така че... Предполагам... Има смисъл да имаме супер бавен кон, докато намерим по-бърз кон, а? Този кон е толкова лош, че не може да скочи два блока. Този кон не може да скочи два блока. Омага, това е толкова зле. Мисля, този кон скача толкова зле, че почти не мога да пилърна. Смисъл, вижте. Не мога да пилърна с него.
Мисля, буквално конят не ми позволява да скоча достатъчно, за да пилърна. Мисля, що за контрада е това? Що за контрада е това? Не мога да повярвам, да не мога да си пилърна коня. А защо скача от 4 блока, ще остане мистерия. Окей, добре, просто нямам сили да се разправям с този най-глупавия кон на света, просто най-глупавия кон на света. Трябва да изкопавам 9 блокчета всеки път, когато искам да си паркирам коня. Дори не мога да го пилървам. Отвратителен кон. Отвратителен. Знаете ли кое е едно от най-яките неща на Майнкрафт? Едно от най-яките неща на Майнкрафт е, че когато ви трябват торчове, е нужно да изкопаете само 2 дърво. Защото 2 дърво правят един прекрасен стак торчове, което е изключително полезно, когато отидете да кейвате на бюджет. Искам тук да си погледна координатите. 6930. Ще погледна клипа, ако не успея да се върна. Така че наистина искам да направя... То пък толкова се гласих да кейвам тук, като няма пещера. Разочарованията този епизод продължават. А най-лошото е, че сега коня не може да излезе. Мисля, трябва да направя това, за да може коня да излезе. Разочарованията в този епизод наистина са колосални. Погледнете колко е бавен. Майко мила този кон. Майко мила този кон. Направих грешка. Направих абсолютна грешка. Този кон ще ми съкрати живота, пичи. Мисля, прекрасно, че имаме някой, с който да споделяме нашето пътуване, който да ни помогне да се справим с трудностите, но проблемът е, че този кон създава много повече трудности, отколкото мисля, че някой ще му се наложи да... О, май гот, не мога и да минавам от никъде. Защото не мога да ги... Този кон ще бъде много проблемен. Сега ако тръгне да... Хитбокса му просто няма да го коментираме. Пичо, и този кон ще бъде изключително тегъв. Просто не знам. Всеки път, когато стигнем до гора, просто няма да може да се движим. Няма да може да се движим, каквото и да става. А е толкова бавен. Просто не мога да повярвам, че има толкова бавен кон, разбирате ли? Да не би да лагва. Чакайте го направя на 16 чънка. Не, конят не е по-бърз. Конят е все така бавен. И все така не може да скача 2 блока. Ужас. Ето това пък е птен, не го очаках. Просто докато чупех дървата, един крипър дойде и ме взриви. През бронята на пълна кръв. Ice damage. На коня нищо му няма, естествено. Някак си съм благодарен, пичи, на този крипър. Благодарен съм на този крипър, че ни отърва от коня. Обаче сега ще трябва да поемем на друга посока, защото нямаме право да си взимаме нещата, а нямаме нищо в момента. Нямаме нито храна, нито броните, които имахме. И ще бъде много трудно да се съвземем без да имаме нищо. Затова отиваме да търсим ново село или нов начин да оцелеем, защото този кон определено не си заслужаваше. А тук ще има океана. И тогава нататък. Нататък и отвъд. Пичо, и какво ще открием в ледената пустош? Какво ще открием в ледената пустош? Ще разберем в следващия епизод. Когато най-накрая може би успеем да открием нещата. Изгубих 3 железни брони. 2 панталона плюс 1 chainmail панталон. 2 кирки. Толкова много пестях нещата си. Толкова много ги пазех. Ето това са... 4 скелета, 6 скелета и аз трябва да мина. Това определено не изглежда честно. А каква храна ще намерим тук? Хич не ми е ясно. Нямам дори картофи вече. Щеше да е супер да имам картофи. Изгубихме и ендер первата.
Пичуй, нещата не изглеждат добре. Нещата не изглеждат никак добре. Ако имахме малко по-добър кон, нямаше да умрем. Защото щяхме да сме минали през това място през деня. Очаквам в коментарите вашите предложения за железни правила. Аз бях Преслав Трит Иванов и ще се видим с вас в следващия епизод, в който надявам се да имаме повече късмет. Защото, както виждаме, събирането на нещата ни е доста, доста сложен и трудоемък, най-вече опасен процес. И всеки път, когато се взривим от някой крипър, ще започваме от това тежко начало, защото ние така се избрахме. До следващия път!